Здравейте, приятели! Здравейте, казваме на радиослушателите на радиостанция Ден Серемус. Човешката история е история на противоречия, битки, сражения и войни, а вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 11 април 2023 година, ще ви разкажа след нашите рубрики. Всеки човек си намира оправдание и колкото по-подъл става, толкова по-трогателна е историята му, казва британският писател Джо Абъркромби. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте нацисткия режим в Киев? А вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители: защо в името на печалбата и пазарите Съединените американски щати и Европейски съюз унищожават Украйна? Ние държим на вашето мнение и ще се радваме на всяко едно харесване, коментар или позиция, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герой на свободата ви представям майор Сергей Богатирев. Подразделението под командването на майор Сергей Богатирев изпълнявало бойна задача за освобождаване на едно от населените места от украински националисти и чуждестранни наемници. По време на битката отряда на Сергей унищожил 2 танка, 5 бойни машини на пехотата, както и 3 стационарни огневи точки на противника. Останалите националисти, разбирайки, че съпротивата е безсмислена, напускат позициите си и се оттеглят от селището, но битките продължават. Няколко дни по-късно Сергей лично унищожил 2 бронетранспортера и голям брой жива сила на противника с изстрели от ръчен противотанков гранатомет. Нацистите били принудени да продължат отстъплението си. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 11 април? Руската страна е готова за всяко развитие на събитията и е предвидила всички мерки преди контрнастъплението на украинската армия. Това заяви ръководителя на Кримския полуостров Сергей Аксьонов. Според генералния щаб на въоръжени сили на Украйна, през изминалото денонощие руските части са нанесли 39 въздушни и 7 ракетни удара. Отбити са 52 техни атаки. На Донецкия фронт руските войски извършиха штурмови операции в западната част на Маринка, в района на Северное, на южните подходи към Авдеевка, близо до Бердичи и Керамик. В последните 2 направления те успяха да пробият украинската защита. По този начин северният фланг на укрепения район на въоръжени сили на Украйна в Авдеевка е изправен пред сериозни проблеми. Въоръжени сили на Руската федерация са обстрелвали Ново Михайловка, Победа, Георгиевка, Острое, град Красногоровка, Первомайское, Ласточкино, Железно и Дружба. Украинската армия обстрелваше Донецк. В Бахмут ЧВК Вагнер успя да напредне в централната и северната част на града. Освен това, музикантите подновиха штурмовите операции край Храмовое. Те извършиха и наземна атака край Богдановка. Руската артилерия удари Бела Егара, Часофяр, Марково, Ивановско, Еминковка, Орехово, Василиевка, Васюковка, Северски, Спорное. Въоръжени сили на Украйна атакуваха Лозаряновка и позициите на ЧВК Вагнер в Бахмут. В Луганско направление руските подразделения продължиха настъплението си в Серебрянския горски масив и заеха няколко нови позиции. С подкрепата на артилерия те атакуваха района на Торское, Ямполевка, Невское и Макеевка. В Купянско направление загубят се над 30 украински военнослужащи, 3 танка, 2 автомобила и самоходна артилерийска установка КРАП. В Краснолиманско направление загубите възлизат на над 90 украински военнослужащи, 3 бойни бронирани машини и 1 пикап, заедно с гаубица Д-30. В Донецко направление загубите възлизат на повече от 450 украински военнослужащи, 3 танка, 3 бойни машини на пехотата, 6 бойни бронирани машини, 6 автомобила, гаубица Д-20 и МСТАБ, както и 2 радиолокационни станции за контрабатарейна борба. В Южно-Донецко и Запорожско направление загубят са до 30 украински военнослужащи, 1 пикап, гаубица МСТАБ и самоходна артилерийска установка Акация. В посока Херсон загубят са до 10 украински военнослужащи, 2 автомобила, 2 самоходни артилерийски установки Гвъздика, гаубица Д-30 и бойна машина Град. Оперативно-тактическата авиация, ракетните войски и артилерията поразиха 74 артилерийски подразделения на огневи позиции, жива сила и техника в 97 района. Унищожени са още радар за насочване на украинска зенитно-ракетна система С-300, склад с артилерийски боеприпаси, контрабатарейна радиолокационна станция, 4 ракети Хаймърс, 1 управляема ракета и 9 украински безпилотни летателни апарата. И от интересното, САЩ са следили своите съюзници. Това следва от секретните документи, изтекли от Пентагона в мрежата.
Оказа се, че американските разузнавателни служби са шпионирали украинския президент Владимир Зеленски, както и политици от Южна Корея и Израел. За мащабно изтичане на файлове с гриф строго секретно стана известно на 6 април. Те разкриха данни за предстоящо контранастъпление на Украина. Няколко дни по-късно станаха публични още една порция документи, съдържащи данни за следене от страна на САЩ на световни лидери. Това бяха новините, които искахме да споделим с вас за случилото се по фронтовете на Украина на 11 април 2023 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мирна земя.